Многовековната история на България има много примери за духовно величие, героизъм, които ни изпълват с гордост. Има обаче една дата, която за нас българите е синоним на думата свобода. Това е 3 март 1878 година. Преди 144 години българският народ прави решителна крачка към свободата, към възстановяване на държавността, утвърждаване на България като суверенна държава. Свободата не се добива с еднократен акт. Тя идва дълго мечтана и изстрадана. Тя е резултатът от продължителен и труден процес, който започва с духовното възраждане и борбата за църковна независимост. Минава през хайдушките пътеки и нелегалните комитети на Левски. Възкръсва от пепелищата на априлското въстание. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от плещите си в името на свободата и за благото на цялото човечество, пише Христо Ботев и начертава пътя на саможертва в името на свободата. Свободата е най-ценното право на човека. Свикнали сме да я приемаме за даденост, но в никът от днешния е редно да си дадем сметка, че без нея нищо друго няма стойност. Наша отговорност е да я пазим и отстояваме всеки ден. Свободата не идва даром. Тя идва с кръвта на априлци, с безстрашието на опълченци, с вярата на батачани, с саможертвата на хиляди загинали войни. Руснаци, украинци, литовци, беларуси, финландци, поляци, румънци. На този ден може само да кажем благодарим.